Мари, поздравление за номинацията за жена на годината. Кажи ми, изненада ли тя? Изненада ме много, защото ето видите индивидуално. Така се възприемам по-скоро работата, свързана с фондация Деца и Дни, като екипна работа, защото не е вярно, че сам човек може да постигне каквото друго, за която е добро кауза. Проектите, които реализирахте през последната една година, всъщност те прави най-горда? Най-горда се чувствам с това, че фондацията беше избрана за номинираща организация за награда Астрид Линдгрен 2017 година. За това, че дадохме своите две номинации на писателка Юлия Спирдова-Вилова и на илюстратора Любен Загалов. И че те и двете бяха одобрени. И всъщност остава само да очакваме обявяването на носителя на наградата. Април месец, началото на април месец, на панера на детската книга в Болония. А изненада ли беше за теб, че всъщност тези номинации бяха приети, тъй като знаем, че българската литература не е особено популярна в чужбина. Това се отнася до още по-голяма степен тук за детските книги. Можем да приемем, че не е толкова популярна, но пък ние лично смятаме, че е качествен начин на качествени произведения. Специално подбрахме Юлка и Любен Цигаров, защото вярваме в качеството на тяхното творчество и се надявам да имаме успех. Какво ще реализира фондация Детски дни в следващата една година? Можеш ли да ни разкриеш? Мога. Първо, така или иначе почваме да говорим за наградата Астрид Линдгрен. Може би е хубаво да кажем, че Детски книги фондация ще бъде номинираща организация и за следващата година за Астрид Линдгрен 2018. Другото, с което продължаваме да се занимаваме, започнахме подготовка за петото издание на наградата за най-добра детска книга Бисерче вълшебно, което ще бъде юбилейно в петото. Се надяваме да привлечем още повече деца да гласуват своята любима книга. В момента тече другата ни национална кампания читателска Вето 5, Пакиланско приключение. Тя ще приключи в средата на януари, така че може да приемем, че нещо, което ще правим